Търсите начин да впечатлите гостите си. Нашата лимузина предлагат перфектния баланс между елегантност и комфорт. Подходящи за сватби, балове, бизнес срещи и още много. Луксозни удобства. Стилни и модерни автомобили. Професионален шофьор. Резервирайте сега и изпитайте истинския лукс на пътя. От сватби до корпоративни събития, нашата лимузина са идеалният избор за вашия специален ден. Насладете се на пътуване, изпълнено с комфорт и стил. Първокласни условия. Учтиви и професионален шофьор. Индивидуален подход към всеки клиент. Резервирайте днес и направете вашето събитие незабравимо. За вашия специален повод пожелаваме незабравимо пътуване с нашата лимузина. Насладете се на лукса и комфорта, които заслужавате. Празнувайте със стил и елегантност. Нека нашата лимузина направи вашите празнични пътувания незабравими и вълнуващи. Пътувайте с удоволствие и удобство. Нека нашата лимузина направи вашите празнични пазарувания забавни и безпроблемни.